презентацията, както сте направили така енергия, още повече, че колегата Валерий Маринов е пресен защитил докторска дисертация, PhD, вчера. И ще може да ни представи някои от неговите, той вече от другата страна, от страната на медиите, потенциални потребители на подобни технологии за гледане. Аз ще се опитам да изляза така от една малко по-друга сфера. Тя се дължи на факта, че всички ние сме потребители на продуктите на медиите, които през последните години така доста са променени. И това се дължи на няколко фактора. Първият фактор, който е платинен и друго начин да определяш, това е развитието именно на технологиите. Значи преди едно 17 години никой не би си помислил, че може да се окаже в такава ситуация, че да ползва безплатно ресурси на печатните издания и малко по-трудно да може да ползва телевизия и радио. Но се формира и една, по този начин се формира една нова комуникационна ситуация, която доведе и до нови пазарни модели. И това се отрази най-вече в вестниците, които дарени на конвенцията на безплатната информация в интернет, се изместиха в този спектър на новите медии, където потърсиха реализация на своя продукт в една доста нова ситуация, където по принцип рекламата би трябвало да работи, а тя в България не работи толкова съществено. И една от основните характеристики на този процес е, че аудиторите постепенно започнаха да стават потребители, те се научиха да ползват абсолютно всичко безплатно. Тук това, което възникна преди малко в предишните презентации като проблем, това е въпроса за авторското право и за шерването. Дори в Европейския съюз, след колега се затворим една дискусия за това дали културата на споделянето, характерна за студентските среди, няма да влезе в конфликт с културата на авторското право, характерна за академичните среди. Разделение ми беше доста интересно. Какво се изразява факта, че аудиторията става потребители? Първо, всеки един от нас, който ползва през нови медии, през цифрови медии съдържание, той започва да създава свое съдържание, своя контекст от съдържание. Това е едно съдържание, което от медиите, другия вариант е свое собствено съдържание, въз основата на свои собствени ресурси, които има всеки един потребител. Знаете вече, нито цифровите фотоапарати, нито цифровите камери, да не говорим въобще за диктофоните и за смартфоните, са чак толкова недостъпни, но това позволява едно друго ниво на създаване на медийно съдържание. Това е участието на потребителите в създаването на редакционно медийно съдържание. Имаме много примери за това. Знаете, специално поне в телевизията се поддържат всякакви рубрики от типа Аз репортерът, Моите новини, където се публикува именно съдържание от потребителите. И тук вече се формира едно особено разделение, което дава основание за преход към мултимедийния нюзрум. Това е, че редакцията на една конвенционална медия започва да работи в полето на новите медии и това е основната предпоставка, тъй като се формира по един или друг начин една допълнителна редакция. Това е редакция на новите медии. Колко типа мултимедиен нюзрум съществува въз основата на една съвсем така лека и елегантна класация, направена от австрийски учен Дитмар Шантин. Значи първият тип това е мултимедиен нюзрум от няколко медии. Знаете ли, това е, като влезете в един сайт, виждате, че това не винаги съвпада с това, което имате като конвенционална медия пред себе си, да речем това, което слушате като радиопрограма, гледате като телевизионна програма или като печатно издание на вестник. Мина периода, когато всичко, което излизаше в един вестник, се публикува като PDF и това, което вие може да прочетете във вестник, може да го прочетете и онлайн. Мина и периода, когато всичко, което можете да видите по телевизията или да чуете по радиото, може да го видите и да го чуете също и онлайн. Следващия етап е, когато едно и също съдържание се разпространява по всички възможни канали. Това е, може би, най-добрият вариант за потребителите, защото тук отново опираме до ситуацията, че ако част от
конвенционалните медии по един или друг начин за тяхното потребление се плащат. Плаща се за това да си купиш вестник, плаща се за това да слушаш радио или да гледаш телевизия по кабелната. В интернет всичко е безплатно и вие оттам може да получите доста неща. И още един момент, по интернет, вие може да си плащате само за интернет, естествено, без да плащате за кабелна телевизия и да си гледате телевизия. Проблемът тук е, че в България мрежите все още не са до такава степен пригодни за качествено гледане на интернет телевизия. Тоест пропускателната способност все още не е толкова голяма. А удоволствието да се гледа IPTV, т.е. да си имаш резервирана честотна лента, по която да гледаш безпроблемно, все още не чак толкова много българи могат да си позволят този лукс да ползват такъв технически кран, който е малко по-скъп, но не много по-скъп. Но знаете ли, в нашето състояние децата понякога са много пари. Третия тип мултимедиен нюзрум, това е интегрирания мултимедиен нюзрум, където дадено медийно съдържание, мултимедийно съдържание, впрочем, т.е. не само текст, говорим за картина, интерактивно съдържание на основата на интерактивни инфографики, на видео най-вече. Това нещо се определя от редакцията и се разпределя по различните платформи, съобразно тяхната специфика и аудитория, на които е насочено. Има един четвърт тип, това е аудиторно ориентиране. При него любопитното е, че той се основава изключително на Web 2.0, социалните мрежи, сайтове като YouTube и така нататък, за генериране на медийно съдържание. Каква е структурата на мултимедийния нюзрум? Както навсякъде, тя има една доста обща форма, един вход, място, където се обработва информацията и разпространението на платформа. Кое е интересно от гледна точка според мен на днешния семинар? Първият момент е свързан с структурата на входа. Това е една сфера, която не знам дали няма да звучи малко така пресилено, но тя е характерна с това, че представлява една неструктурирана база данни. Както виждате, там имаме информация от самите журналисти, редакционни ресурси, което е свързано с работа с информационни масиви, разни други източници, самата медийна среда и налични архиви. Едно нещо, което ние все още не се сблъскваме с него, предполагам, че ще дойде момент, когато и с това ще се сблъска българската журналистика. Това са големите цифровизирани информационни масиви. Най-топлият пример от преди години и половина, две вече, знаете, това е ударът с Wikileaks. Защото това, което Брадли Мани свали и предаде на Wikileaks, всъщност представлява именно един огромен цифров масив, който върна всичкото не е инструктуриран. Там има, меко казано, много разнопорядкова информация. И това, естествено, е големия проблем, голямото предизвикателство пред мултимедийния нюзрум. Как да работи цялата тази информация на входа, за да може да отидем на следващия етап. Той е свързан с обработката на непосредствената информация и това нещо да бъде предоставено вече на изхода на потребителите. Тук имаме няколко платформи за разпространение. От една страна това е традиционната конвенционална медия. Вестник, телевизия, радио. Другото е интернет платформата и тук като подотрязък бих поставил Web 2.0 и социалните мрежи, т.е. каква част от това, което се качва от интернет, позволява да се адресира възможно най-точно потребителите, тъй като има едно разминаване по философията на самото функциониране на медиите, на конвенционалните медии, по един начин са насочени към аудитории, дори и специализирани аудитории, те пак са аудитории, аудитории в интернет ни имаме на едно много силно индивидуализирано потребление. Третият сегмент, това са мобилните комуникации. Все още тук почти машинално се прехвърля съдържанието от интернет на мобилни платформи и се правят първите стъпки, вярно доста успешни, в това да се форматира съдържание в зависимост от спецификата на тези платформи. И четвъртото разпределение, това е архивирането. Повечето, ако за вестника, да речем, няма особени проблеми, тъй като там масивите от информация са доста малки, тъй като те са текстови и снимкови материали, знаете, не представляват кой знае какъв проблем.
то в електронните медии това се превръща в много сериозен проблем. Особено от гледна точка на развитието на технологиите, ако до сега България все още е на ниво стандартен телевизионен сигнал и видеофайловете са все по-малки и все по-малки, предстои навлизане в епохата на цифровата телевизия и дай Боже след това навлизане в епохата на обемната телевизия. А там от гледна точка на обемите на информация нещата става жестоки за нашите възможности. Файловете са много големи и тези файлове изискват своето пространство, където да бъдат съхранявани от една страна, така че те да са достъпни до потребителите, да могат да създават свое съдържание или да градят контекст от съдържание. И другото, което е, те трябва да са достъпни на самите създатели на информация, т.е. в архивите, за да могат, когато е необходимо, тези материали да се изваждат наново и отново да се предоставят на потребителите. Тук има още един момент, който е доста сериозен. Това е дублирането на определени сегменти от информация. Тъй като ако един материал е направен въз основа на съдържа някакъв елемент от архива, този материал се предоставя за потребление. Той може да бъде и архивиран за целите на последващо създаване на материал. Но в един следващ момент, същия ресурс, който е използван за създаването на този материал, може да бъде използван за създаването на друг материал, сегмент от него. И по този начин се появява едно такова дупликиране на информацията. Вярно е, че за момента видеофайловете се управляват изключително през метаданни. И те са няколко по-големи системи за управление и създаване на така речи системи за създаване на съдържание в електронни медии. Те използват системата на металокаторите и описанието на видеофайловете през текстовидните данни. Но понякога се получава така, че отново фактор, който възникна при първата презентация, до каква степен машината може релевантно да определи какво представлява съдържанието на даден материал. И къде би била, както беше поставен въпросът, ролята на експерта, когато той описва този материал. И това са въпроси, които по един или друг начин трябва да бъдат решени. И всяка една редакция, за съжаление, у нас се опитва да търси решение на тези въпроси. Големият проблем, естествено, е в търсенето и в структурирането на тези, тези бази данни, така че те наистина да могат да бъдат работещи. Както за редакциите, които създават съдържание, така и за потребителите, които използват видимото съдържание, за да могат те да генерират свой контекст от съдържание и дори свое съдържание, в зависимост от своите потребности и своите интереси. Общо взето това е, което мога да кажа. Благодаря ви за вниманието. Благодаря за представянето. Мисля, че имахме нужда от такава гледна точка от гледната на медиите. Ние стигнахме до те паузата с малко затъснение, но имаме време още с въпроси. Нека да разговаряме, така да приключваме. Да, благодаря си. Въпроси към колегата. Той ме друг в канал 1. Как беше редактор? Да, журналист съм там. Това, което може би ще ви е интересно да добавя, че имаше една възможност за създаване на мултимедийни масиви. Тоест в един от медийните проекти, които се появиха преди няколко години, TV2, в последствие проведе, имаше възможност да се започне изцяло до чисто. И там наистина създадохме една доста добра организация на обработка и управление на мултимедийни. До такава степен добре, че в един момент възникне един проблем, който никой от нас не е предполагал, че може да възникне. Тъй като динамиката стана много голяма, пробеги в един момент взе да излъчва новини буквално през 2 часа, което е натиск върху журналистите в това да създават медийна продукция.
и се започна едно много активно използване на архивния масив. При което, като взехме да гледаме емисиите, се оказва, че емисиите, въпреки че варират като съдържание, като визия, те започват да се повтарят. Знаете ли какво ни потребва в този момент? Отчетност на това, кои видеокадри, кога се употребяват, по колко пъти, на кои дати, от кого. Защото системите в момента са структурирани по... Почти всички системи за производство на електронни новини са структурирани по един и същи начин. Те има така наречения nearline или близък архив, който е непрекъснато достъпен. И така наречения дълбок архив. Nearline архива стои за един доста голям период от време, да речем месец или два. И той е най-лесен за потребление. И освен хората, които работят непрекъснато с архива, работят и самите журналисти. Те естествено взимат първата картинка, която им върши работа и я използват. Но аз съм взел една, вие сте взели същата картинка, защото тя също ви е под ръка. Вие сте взели пак същата, защото ви е под ръка. И се оказва, че в един момент, в една емисия, да речем, в два или три репортажа, ние излъчваме едни и същи кадри. Търси се архивно потреба, но за да не се стига до такова нещо, се наложи именно такова последващо управление на информацията на мултимедийния архив. Гледам, че колегите се употребяват, има решение, но очевидно много трябва. В един момент това се оказа наистина проблем. Защото хората не са специалисти. Ситуацията е такава, те са поставени в такава ситуация и аз не знам вие какво правите, не знам вие какво правите. Просто знам, че на мен това ми върши работа. А това, че и на вас ви върши работа, се наложи в един момент има човек, който да преглежда нещата и да казва, че това трябва да бъде сменено. Не, няма да бъде, има много технология. Именно. Но преди 4 години това беше... Искам да попитам българската национална телевизия, нали казвате, че работите там редно в момента? Да, в момента, да. Да, има ли възможност, желание и планове да направи част от, бидейки национална телевизия, примерно част от архива, който има мултимедиен архив, достъпен по някакъв начин за изследователи, например за обработка на снимки, на видео, на звукови материали и други такива. Има подходящи технологии, по които такива архиви могат да се направят, примерно публични или с някакъв ограничен достъп, но за изследователски цели. Има отделно звено, което е телевизионен фонд и което много дълго време работи в това отношение. Значи 1994 година България беше добив мотив на организацията, която е за телевизионни видеоархиви. И от тогава се започна една такава работа. Не мога да ви кажа точно каква част от архива в момента е работена и на какво качество, защото ние сме изправени пред момента, когато това, което вече е цифровизирано, тепърво трябва да бъде подготвено за нови технически параметри във връзка с прехода към цифрова телевизия. Знаете, MPEG стандарта в момента не покрива точно изискването на HD. Тоест, ако ние приемем, че от MPEG 2 към MPEG 4 може да има някакво мигриране, то преходът към другия стандарт, който се използва H264, не знам, той може би ще трябва да допълнителен чисто ресурс като технологична линия. Но не мога да ви кажа в момента, просто защото съм отскоро отново в БНТ и не знам наистина къде се стигне нещата. Ама съм върнал се преди 2 години. Други. Аз чакам решение, ако има, между другото, защото ми стане интересно. Да, да, да. Ще има да се представим. Ще може да сме точно така опасно. Да, значи видях подобни предложения на миналия семинар, така че със сигурност ще имате предложения. Други въпроси? Да. Добре, благодаря за това.